понеже те чух, че питаш Бойко Рашков къде е. Той пишеше призовки през това. И ме призовава да се в четвъртък на разпит като лидерски победител в София, победил всичките в моя избирателен район, при инспектор Еди Койси, за извършване на следните действия. Снемане на сведения. Снемане на сведения и да носи задължително следните документи. Лична карта. Там е Рашков. Продължете, извинявам се. Само понеже питаш къде е Рашков, те тук е писал призовки. Сладура. Кога я получихте? Къде я получихте? Току-що я получих. И да че аз не правех сметка да излизам днеска след вчера, нали? Все пак не вода шоу. В колко часа ви викат? Най-гледаното време на прайм тайма. Години наред. В колко часа къде ви викат? Тук ми я донесоха и ми я връчиха в 11 и... Колко? 10. Колко? 10 часа ми викат в главната дирекция. Не бе, кога ни викат, ясно, ама в 11 и... 3-4 минути. В главната дирекция? Главна дирекция на полицията. Според вас какви сведения ще поискат от вас? Ми... От Бойко Рашков не знам какво мога да очаквам, така че... Най-вероятно, що съм участвал в изборите. Що съм и бил лидерите в София. Най-вероятно това ще ви питам. И що не съм? Най-вероятно ще ме питат, що не съм купувал гласове като другите, що съм победил в лидерските битки, що партията ми е толкова стегната и кога ще се откажа, в крайно време. Ето, отново ГЕРБ е костицата в гърлото, която не мога преглътнат, не мога направят Слави Първи, излагат се 2-3 дена вече, чудат се как да направят мушингията и нещо трябва ми направят. Надявам се да си излеза жив пък.